През лятото на 2008 година Георги Андонов подписа договор за една година с Берое, който изтече на 30 юни 2009 година. Въпреки спечелената купа на България и предстоящо участие в Лига Европа, Андонов реши да напусне Бероя в посока Черноморец Бургас. Причина за това стана нестабилната финансова ситуация. През сезона му в Берое Андонов стана голмайстор на тима с 11 попадения. Феновете го избраха за най-добър играч за ноември, а в класацията за играч на есенния полусезон той попадна на второ място. Година и половина след като напусна Бероя, той се завърна по таязмото, където спечели и втора купа на България и суперкупата на страната с отбора.